Здравейте! Днес се гмуркаме в една доста важна тема – сигурността на Android. Заплахите, те постоянно се развиват. Определено. От класическите, да кажем, вируси до едни доста плашещи AI измами. Чували сме за deepfake, фишинг и подобни. Да, точно. Имаме пред нас различни материали, новини за най-новите атаки, експертни ръководства, дори лични бележки как да си направим данните непристъпни. Да, целта ни е да извадим най-важното, практичното. Точно така. Какво можем да направим реално? Ще видим как новите рискове, тези свързани с изкуствен интелект, примерно, генериране на фалшиви ключове, клониране на глас, как те всъщност надграждат стари техники. Като фишинг, събиране на данни, искаме да разберем какво наистина работи днес като защита. Добре, да започнем с тези нови заплахи. Четохме в новините за случаи, потресаващи. Гласът на актриса, клониран без разрешение. Ужасно. Или пък финансов служител, измамен с $25 милиона, чрез deepfake видеоконференция. 25 милиона, да. Това е. Просто изумително. Показва колко реална и убедителна може да бъде тази технология. Действително, това е ключовото. AI не просто автоматизира старите измами, а ги прави персонални. И убедителни. В огромен мащаб. Да, това е разликата. Deepfake видео или глас може да заобиколи нашата интуиция по начин, по който един имейл, да речем, не може. Но основата, смисъл, пак си остава събирането на лична информация. Социалното инженерство. Разбира се. И разбира се, старите заплахи не са изчезнали. Например, зловредните разширения за браузъри. Все още са проблем. Да, споменава се за над 1,7 милиона изтегляния при една кампания. Които крадат история, пренасочват към опасни сайтове. Точно. Значи, не трябва да ги подценяваме. А какво ще кажеш за проследяването? Големи компании като Meta, Яндекс, хванати са да следят потребители на Android извън приложенията си, с доста скрити методи. Точно такова. Описани са техники, при които приложение тайно отваря, един вид комуникационен канал на устройството. И докладва активността. Да, докладва активността на сървъри, докато сърфираш. И тези данни после могат да се ползват за какво ли не. Включително и за по-добре насочени атаки, дори с AI. Добре, ясно. Заплахите са сериозни, разнообразни. Логичният въпрос – как да се предпазим ефективно на нашите си устройства? Всички тези съвети звучат добре. Ама не става ли прекалено сложно за обикновения потребител да следи всичко? Разбирам притеснението, да. Не е нужно всеки да става експерт по киберсигурност, разбира се. По-важно е да изградим добри навици. Добре. Около основните неща. Първо, паролите. И двуфакторната автентификация, или 2FA. Класиката. Да. Но е важно. Трябва да се ползва реномиран мениджър на пароли, който генерира дълги пароли, поне 12 символа, и уникални за всеки акаунт. Уникални, това е ключово. Абсолютно. 2FA, чрез приложенията като Authy или Google Authenticator, това добавя един критичен слой защита. Просто е задължително днес. Добре, следва контролът на разрешенията за приложенията. Често инсталираме нещо и забравяме да проверим какво иска. Точно. Принципът е минимални необходими права. Една игра наистина ли се нуждае от достъп до микрофона и контактите? Едва ли. Така че? Редовна проверка. В настройки, приложения, разрешения трябва да се прави. По-новите версии на Android дори позволяват да се дават разрешения само докато приложението се ползва. Да, това е удобно. Много. Третия важен стълб – актуализациите. Често ги отлагаме, знам. Досадно е понякога. Поне веднъж месечно. Те затворят дупки в сигурността. Тези, които хакерите търсят. Включително тези Zero Day уязвимости, нали? Точно така. Пропуски, които атакуващите откриват преди разработчиците. И новите версии на Android, като споменати Android 16, постоянно добавят подобрения. Като предупреждения за опасни мрежи, например. И накрая сърфирането. VPN, блокери на реклами. VPN е особено важен при обществен Wi-Fi. Там данните са по-уязвими. Да, кафенета, летища. Навсякъде. А блокерите на реклами, те не само махат досадните банери, често блокират и скриптове за проследяване
И зловреден софтуер, скрит в реклами. Значи двойна полза. Определено. И разбира се, основното си остава бдителността. Да не се клика безразборно на линкове, особено в имейли или съобщения. Да, здравия разум. Ига надежден антивирусен софтуер, който работи в реално време, също е препоръчителен. Като още един слой защита. Видяхме в един от текстовете пример за човек с, изключително високи мерки. Множество имейли, VPN почти постоянно, чести сканирания. Реалистично ли е това? Това е пример за максимално ниво, да, и илюстрира добре принципа на слоястата защита. Смисъл изграждане на няколко нива на сигурност. Не всеки има нужда от чак такова ниво, разбира се. По-важно е основните мерки, силни пароли, 2FA, актуализации, контрол на разрешенията, те да се прилагат последователно. И постоянство. Да. И да не забравяме, най-добрата технология не може да помогне, ако ние сами кликнем на грешния линк или споделим твърде много информация. Човешкият фактор. Значи, успешната защита е комбинация от правилните инструменти, настройките, но най-вече нашата собствена информираност и бдителност. Редовните проверки и актуализации са основата. Точно така. И за финал един въпрос за размисъл. То някак проистича от всичко, което видяхме. Да. Виждаме, че AI става по-убедителен в измамите, когато има повече лична информация за нас. Нали? Логично. В същото време, компаниите събират все повече данни, а AI се интегрира все по-дълбоко в ежедневието ни. Асистенти в браузъра, чат-ботове. Да, навсякъде. Та, въпросът е. Как ще намерим баланса между удобството, което тези технологии предлагат, и риска от манипулация, загубата на контрол над личната ни сфера? Това е предизвикателство, което тепърва ще става все по-осезаемо.